Днеска ще правим мазни реклами на началото. на думата, да. Ти как се казваш? Бождар, youtube.gaming, моля посетете канала ми, ако искате гледате клиповете, абонирайте се, както ви искате, дайте лайкче или комент. Важното е да гледате нашия канал, дето виждате. На нас стъпите сме въшки, тъй че майната ни. Така, значи аз казвам Даниел Йовчев. На български. Да. Има трики въглица с болтов топове. Йехо. Значи, Колко много? това е мишка. Аз имам канал, но нямам клипове. Браво! Ети, Рутер БГ. Рутер БГ, може ли Е, лайф абоната. Значи, и Аз имам 60. Да направим ревю и на Геша, т.е. на Георги Христов. Значи той има канал. има канал. Значи снимаме. Ще го качим в неговия канал. Значи, това е Влог 4 мисля. Липа! Да не заваля дъжд. Така. Значи сме Влог 4. Искам да кажем, че в най-скоро време ще има клип с клип. Да, дано. Той сега можем да направим. Аз нямам И нали, така или иначе, да продължавам. Че се отглеждаме някакъв да ни гръбне.